Здравейте, аз съм Анси и работя като маркетинг менеджер в онлайн Чипа. Нашата работа е да помагаме на студенти в избора им на специалност и на университет. Днес сме на посещение в Англия Рискин Университи. Тук може да изберете специалности като бизнес, менеджмент, хоспиталити, туризъм, health and social care и други. Ако бъдете студент в този университет, имате право на редица бонуси. 2500 паунда за отличен резултат и 500 паунда за транспорт. Също така, всеки студент в Обединеното кралство има право на студентски заем. Така че ние ще помогнем за абсолютно всичко. Не се колебайте да се свържете с нас!